Здравейте на всички! Първо, честита нова година и ще да казваш весели празници, обаче повечето вече са минали празници, така че не знам какви празници остават, само на мен ми остава един празник след няколко дни. Но това е друга тема. Това клип ще бъде просто за да ви честита новата година, да ви благодаря. 2015 беше доста интересна година, започнах да се занимавам с доста нови неща, тръгнах към съвсем друга посока и всъщност доста време имаше нещо, което трябваше да направя. Някои от вас ми казваха да не качвам песните си в моят канал, защото е глупаво, защото този канал е за гейминг. И окей, реших най-накрая да ви послушам. Тези, които съм ги качил песни, вече няма да ги трия, не мисля, че има смисъл, но вече песните ми можете да ги видите на този канал. Сложил съм си го с моето име в YouTube, може да се сабскрайбнете, ще сложа линк за него. Той го има между другото в моя си канал. Така че да, тук ще си качвам вече песните, мюзик видеотата, като цяло нещата, които са под името Боби Доктора. Нещата, които са си Веном за Доктор, ще са си в моя канал, т.е. клипове за гейминг и някакви такива неща. Също така за 2016 съм ви планирал някои нови проекти, които мисля да направя в моя канал, който си е гейминг канала. Малко за да подобря качеството, нов микрофон мисля да взема скоро, макар че този го взех преди няколко месеца буквално, но все пак искам да взема още по-добър микрофон, защото този малко пръщи, което леко ме дразни, аз не обичам да ми пръщи микрофона. Винаги ми пръщи микрофона, които и драйвери си тегля, но това е съвсем отделна тема. Добре, нова година за мен мина прекрасно, ето ви няколко снимки. На тази снимка аз съм този отляво, Митака е този по средата, пичете 7, не знае къде се намира, Крис е този пичагата, с чао ще се разбива. Отдясно е Иво и неговата приятелка. Това не е Иво от наш Хими Иво, ето го Хими Иво. Хими Иво тук се размазва. Абе, като цяло беше много брутално, бяхме души, в смисъл много хора дойдоха с нас, наистина. Значи, в смисъл някои дойдоха за малко и стръгнаха, обаче общо взето, ако броим всички, сигурно бяхме 16 човека, ако не и повече. Няма ги броя, но наистина много хора бяха много, беше забавно, откъртихме се яко. Толкова бях пиян, че си мислех, че 2015 започва на новогодишната ми реч. Имаше фристайл батъл и аз срещу Иво, беше много, много брутално. Да, всъщност аз на нова година пих само бяло вино, което доста странно, изпих малко уиски, не се бори, защото беше наистина много малко, обаче се бях направил просто много зле, разбирате, много зле, в смисъл. Седем часа всички седим и си говорим, нали, тъмо сме почнали и свикаме, нещо много е тъпо, много сме издухани. И точно след 10 минути, както го казахме всички, вече бяхме във въздуха и търнъп да спикърс и направо се размазахме, разбирате, в смисъл. Само 10 минути ни отнеха, за да разчупим леда и да се размажем. Та-да, новият ми канал ще е долу в описанието. Също така в този очаквайте да има нови неща, но за сега няма да бързам с нови клипове, с стримове и така нататък, защото скоро имам изпити, както знаете съм в университети. За сега ще поспра малко с клиповете, ще имам малка почивка, но после ще се върна с пълна сила, с съвсем нови проекти. Пожелавам ви 2016 да бъде 10 пъти по-добра от 2015, да се живи, здрави, прави, корави и така нататък. И да сте винаги с най-близките си. И това е. Това мисля, че мога да кажа в това клипче. Благодаря ви, че сте ме подкрепили през тези 5 години вече. Вау, 5 години минаха. Прекарал съм 5 години от живота си, снимайки клипове. Окей. И все още са супер шитавите и супер тъпите. Но, добре. Това е от мен. Дано ви е харесало клипчето. Новия канал долу в описанието. Скоро нови шитс, нигъс. Може да кача фристайл батълите в музикалния ми канал, така че абонирайте се за Music Channel ми, ако искате да виждате някакви допълнителни работи. Там мога да качам и някакви влогове, ако не ме мързи, но най-вероятно ще ме мързи и не бих снимал влогове, в принцип не съм такъв. Но, може да снимам влогове, нали? Ще видим. Просто се абонирайте за новия канал, последвайте ме в SoundCloud и това е. Весела 2016 година, по-добре късно, отколкото никога. Аре на здраве!